дадено Аз завърших учителски институт и веднага в Габрово. И оттам получих разпределение в Варна, в Електротехникума. И това беше голямо щастие за мен, защото аз Варна обичах още от детските си години, тъй като съм идвал на пионерски лагер. И се влюбих в морето още от тогава. И затова радостта ми беше безкрайна, когато разбрах, че получавам место работа в Електротехникум, в едно престижно учебно заведение. И от тогава така стана, че мина разпределението, аз останах в техникума на постоянна работа. Ожених се тук, видях хубавото момиче. Това беше в далечната 69-та година. И нейните родители бяха градинари и работеха тук голям двор. Това пък мен ми доставяше удоволствие, защото аз съм израсъл на село, пак в Търновския край. И там моите родители са много трудолюбиви. Аз от тях съм приел много от техните добродетели, които притежават. И до ден днешен съм съхранил в себе си любовта към труда, към земята, да я обичам, да я се прекланям, защото това, което крепи целия свят. И просто много голяма беше радостта ми, като дойдох тук и видях това хубаво селище и реших, че тук ще остана. И така постепенно семейството се разшири. Имам фактически две деца, дъщеря и син, и двамата имат семейства с по две деца. Имам 4 внуци, които много ме радват. Много съм се замислял преди да се пенсионирам, какво ще правя, когато се пенсионирам. Към това ще бъде адска скука, може би, да. Но още първите месеци, когато вземах решението на пенсионния отдел, започнаха така да се развиват нещата, че почти не един ден, ами почти 1 час нямам свободно време. Първо, като започнем, децата, по-малките внуци, са на училище. Първо, преди да започна училище, бяха на детска градина. Налагаше се техните родители, като работят, някой да ги води на градина, да ги взема. Или пък, когато не са на градина, някой да се грижа за тях. И съответно, дядо Добчо се занимава с тях, освен да се нахранят, да се облекат, да се сложат да спят, да се занимават, да се пеят песнички. Аз пък песни знам толкова много от всякакъв жанр и това съм се опитвал да предам на тях и мисля, че и те го показаха в последствие, че го възприемат. С децата от една страна, с един голям двор, който може би виждате, това ежедневна грижа изисква. Отделно съпругата ми пък се грижи за прехраната, за ястията. Или не така се казваме шеговито. Тя е дежурна по кухня, аз дежурен по гарнизон в градината. Няма никакво свободно време. Не на последно място имам ангажимент към читалището, към самодейната група. Имаме към читалището изградени 2 самодейни групи. Една вокална група за обработен фолклор и друга танцова група, танцов състав със съответните ръководители към читалището. И хората, които участват в тези групи, приемат с много голям ентусиазъм задачите си, много добросъвестно се отнасят и участват активно. Не е минавало нито едно мероприятие, на което да не вземем участие. И изявите ни се посрещат с много голям интерес от населението, с радост, доставя удоволствие. И за мен това е едно голямо удовлетворение от обстоятелството, че съм частица от това, което може да се направи за доброто настроение, за общественият
живот тук в селото, така да се каже, живеца, нали, да се развива в селото. Пеенето, ами може би отговор ми ще прозвучи традиционно, както се задават на други изпълнители, но при мен аз откакто се помня, от 3 годишна възраст, това е което съм започнал да помня тогава. Ролята ми беше на мезухарче, да пее и после за кукиченцето. Аз кукиченца съм бял и сега мога да я запея дори. Ако трябва. На някои деца може би ще ми представлява интерес. Аз кукиченце съм бяло, сред гората разцъфтяло. Идвам с пролет подранила, тя е моята майка мила. Идвам с пролет подранила, тя е моята майка мила. И така нататък. Но просто тези песнички, които никой няма да ги забравяте, дълбоко са закодирани в съзнанието ми. И да има много голяма любов към музиката, преди всичко към музиката. При мен, например, не само към народните песни, към старите градски песни. Аз ви казах, нали, като дете от моите родители те пееха и народни песни, стари градски песни. Но след това, като средношколец, започнахме хорови песни, нали, от класици, по-късно в хора на варненските учители. Всяко едно настроение може да бъде запълнено с песен. 1969 година сключихме граждански брак с моята съпруга Виолетка. И от тогава те просто работеха се с нали, градинарството, занимаваха се с градинарството, а пък на мен не ми беше чуждо за това, защото моят дядо, на баща му, той беше също градинар, работели като градинар в Русия, после в Сърбия. И баща ми пък от него е поел градинарството. В родното ми село имаше също голям двор, който той обработваше. Аз като дете съм помагал да окопавам растенията, да вадим картофи, да берем пипери, домати и всякакви зарезавати, които, нали, едно домакинство на село може да гледа. И от тогава просто е изградена една любов в мен към земята. Значи първата любов е още от дете, от моите родители, после от родителите на съпругата ми. Мен ме зарежда, просто ме зарежда всяко едно занимание в двора с растенията, с цветята, с зеленчуците, с плодовете. Едно голямо удовлетворение, едно страхотно разтоварване от напрежението. Винаги усещам, че като взема инструмента, с който ще работя, и започвам дали ще копая, дали ще поливам, дали ще подрязвам дръвчета, храсти. Всичко това ми допринася за успокояване и вместо да се изморявам, аз се отморявам. Аз се опитвам това да предам на моите внуци. Моите деца приеха до голяма степен от нас тези неща. Нали, сина ми и дъщеря ми, като бях, нали, на работа като учител в техникума, освен на работа там, като се върна в къщи, с градината с двора се занимавам. Децата, когато са свободни, научат си уроците и те идват. Обработват или с мотичка, или с чапичка, казваме, на малките инструменти, или пък да плевят тревичка. А тогава заплатите не бяха и големи, кога ли са достигали, но от това, което произвеждахме от двора, изнасяхме на пазар. Нашите, нали, тъста ми, тъщата, ходиха на пазар, там им помагах и аз, нали, да закараме стока от двора. А когато те заболяха, аз се принудих да поема тяхната работа. И в началото не ми беше удобно, нали, как, нали, на работа в града като учител, пък да отиде да продава на пазара. Но в крайна сметка така се разтоварих от тези мисли, и защото в крайна сметка това, което съм произвел със собствения си труд, а не
да е нещо претъргувано от други производители. И така си изкарвах някой лев допълнително към заплатата за изучаване на децата ми и после те се тръгнаха по своя път, завършиха висше образование, дъщеря ми 3 висше образование, сина ми стана капитан далечно плаване. С по 2 деца, аз казах и преди малко, които много ме радват, отличници са и 4-мата. Аз никога не чувствам някаква омраза в себе си, дори към хора, които случило се да ме обиждат. Това в крайна сметка при мен е едно удовлетворение, че съм успял да се запазя, нали, защото човек не може да не се нервира, но да се овладее нервите и да посрещна с любов, макар и той, ако в момента ми е казал нещо с омраза, аз да не го приемам, нали, с омраза, защото приемайки, че той е сгрешил. И ако за момента не разбира, че е сгрешил, ще разбере след време. Моето послание е винаги да обичат близките си и приятелите си и да се отнасят с уважение и разбиране към тях. Да обичат природата. Много е важно да обичаме природата, защото тя е тази, която ще ни съхрани в бъдещето. Ами мечта е, дай Боже, още много така да имам сили, здраве, да предам изцяло своите умения, знания и песните, ако щете, и всичко, което знам и мога, на моите внуци и на близките ни, които имат желание. Това ще бъде много голямо удовлетворение за мен. Както и сега изпитвам такова от нещата, които са приели от мен моите деца и внуците, които, нали, на този етап има неща, които са поели и това ме радва. Те също се изявяват на сцена. Така изпълва сърцето ми с голяма радост, с голяма любов, уважение и импулс да работя и все още да работя. Тъй, че макар на 71 години, аз някак се не ги чувствам. От висок чардак дено на бял мермере камък, от висок чардак дено на бял мермере камък.